историята за Бате Гране. Бате Грани била млада, но накрая е станала дъгта пияница, която всеки ден е пиела марихуана, пушила, извинете ме, и е пиела ракия. Защо е пиела ракия? Защото е пълна куковица, която няма и грам мозък в нейната глава. И това беше история. Чакайте, как станала луда. Някой я е затворил в клетка и я е пуснал. Най-тъпото нещо. Стига, бе, баба Грани. Какво? Баба Грани притежава тази котка. Не, Бате Грани ще те нападне, баба Грани. Бате Грани, стой! Това е котката на Бате Грани. Ето ми е котката. И това беше историята на баба Грани. Та-на-на-на!